jak cała ta muzyka, to Não sei até um pouquinho, mas tinha que ser. Ej, mój muito. Колко наблюдатели са се наредили вътре. Всеки наглежда на детето. Тате, тате! Тате! О, Никола! Опс! Тате, нали ти казах нещо преди малко? Особено разярения Филип не го закачай. Много, да. Това е, че те изпитите майка си, разбира се. Това започва. Това в Лошо. На 100 метра там, където живеех преди. Добре, не е съвсем близо.